Здравейте, аз съм Александър Александров Алекс, на 24 години от град Годеч, но работя в София. Раз и два, два и два, три и два, четири и два. Занимавам се с български народни танци и съм художествен ръководител и хореограф на фолклорен клуб. Айде, момичета! Аз съм строго справедлив. Смятам, че за да се постигнат резултати в хореографията, трябва да има строгост. Дайте малко по-напред. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Отлични сте. Браво. Включвам се в Звездите в нас, защото искам да разширя кръгозора си, да покажа, че мога и още и всъщност да се изпробвам докъде е моя лимит. Артиста, когато ще имитирам, всъщност е един изключителен певец. Изключителен с това, че когато излезе на сцената, той докосва с гласа си. Той пренася своята собствена магия на хората и ги заразява. Именно по това мисля, че си приличаме, защото когато аз изляза на сцената, давам от моята магия, от моята емоция на хората и се надявам да докосна и тази публика, която е в Звездите в нас. Българско, да, и аз мисля, че българ. Човека обича народния фолклор. Това е Володя Стоянов. Володя Стоянов. Дига, бе. Е, ти тук ще се включиш, гарантирано. Bad memories. Аз съм Йордан Куманов, на 26 години, от Ямбол. Аз съм актьор, завърших миналата година в НАТФИС, класа на професор Пламен Марков. Освен да влизам в различни роли, се занимавам и с дублаж, озвучавам аудиокниги, записвам реклами и мечтата ми е да озвучавам детски анимационни филмчета. Ако трябва да се определя в едно изречение, аз съм модерна арт-личност. В повече случаи арт се смята хора, които са отделени и си в своя свят нямат достъп до хората, които живеят така или иначе популярния живот, така по-масов. Аз смятам, че съм и от двете. Обичам страшно много да се разхождам по тъмно, вечер и София, светлините на града, на колите, хората. Това ми позволява да си наредя мислите и точно тази творческа част, която имам в себе си, да мога да я отприщам. Човекът, който ще имитирам, пее страхотно, има страхотен глас. Това е човек, който хората познават много добре. Знам, че ще бъде трудно, но аз ще дам всичко от себе си, ще работя много. И мисля, че доста улици на нощна София ще обиколя, докато изготвя този образ. Знам, че ще бъде трудно, но аз ще дам всичко от себе си, ще работя много. Аз съм доктор Мартин Николов, на 29 години, от Ловеч, но в момента живея в Плевен. Лекар съм по професия, специализирам ревматология в университетската болница в Плевен. Ревматологията е една много благоприятна специалност, тъй като няма спешност. Да си лекар е колкото отговорно, толкова и приятно. В момента съм необвързан, но бих се радвал жената до мен да няма проблеми в ставите. В свободното си време обичам да разпускам на баскетболното игрище, където мога да раздвижа и моите стави. Ами ето един като Атанас Колев. Доктор, баскетбол, певец. Включих се в Звездите в нас, защото искам да разширя кръгозора си и освен да стоя в кабинета, да достигна и до голямата сцена. Образът, в който ще вляза на сцената, е човек, който много уважавам. Аз много харесвам този изпълнител и за мен ще бъде изключителен кеф да вляза в неговия образ. Дами и господа, да посрещнем отбор Миро! Супер, супер! Ха-ха! Обичам се. Еми, добре, бе, българско. Супер. Ми да, българско. И август е септември, в твоите очи започна да вали. В февруарски дни, умни, август е септември. Yeah.
Твой любимец, да, така е Мария, обаче Миро. Миро е един от най-трудните български певци за имитиране. И ти знаеш, защото ти се е случвало да го имитираш. Верно, че го имитирахме на шукапките. Ще избягам ли от теб? Ще избягам да, ли от... Да, и ти се получи. А сега да се надяваме, че Александър, Йордан и Мартин няма да загубят контрол в имитацията си. Аплодисменти за отбор Миро! Бяхме деца, но някои са пораснали, другите не са. Останаха си ангели, в теб е ключа. Вратите са затворени, за тях живее ангел с крила. Ангел си ти, не вярваш ли? Ангел пътя ти предсказва. Ангел си ти, забрави ли? Любовта ти го доказва. Твоята милост безпощаден, но справедлив. Ти си ангел. Много добре! Абе, той е едно към едно миро. Суета, себе си бъди, не сменяй истината с лъжата, че ти си друг. Ти си ангел! Ти си... Ангел си ти, забрави ли? Любовта ти го доказва. Йордан, Александър и Мартина, аплодисменти за Funky Monkeys. Отбор Миро, браво момчета! Миро много е пораснал. Така, от периода му като баскетболист. Само нагоре. Като цяло това е една страхотна емоция, която се радваме, че имаме възможност да изживеем. Кажи ми как се съчетава докторската професия с това, което направи току-що на сцената? Ами, с любов към музиката, отделно и любов към медицината, всичко е възможно. Има ли желание? Александре, да. Ти си докъм едно. Това беше едно. Седно гледам Миро. Усмивка, движение, направо! Алек, ти сложи тук. Аз съм с моето семейство и с моите братовчеди. Ето ги. Виждам, според мен, бащата на Сашо. Да, така ли е? Здравейте. Да, аз съм бащата. Да. Значи искам да ви кажа, че нашите камери виждат всичко, ловиха сълзи във вашите очи. Като се роди, прилича ли толкова на Миро? Повече на мен. Повече на вас. Какво мислите? Как усетихте това изпълнение? Жестоко. Много съм горд с неговото изпълнение. Я да видим бабата какво мисли. Гръбното е 600, сигурно. 600? Да. Хареса ли ви? Много съм горда. Той е невероятно дете. Да видим журито какво мисли за това невероятно изпълнение. Господин Норкрос, вие познавате ли творчеството на Миро?
I thought the show had lost its focus a little bit because за секунда си помислих, че сте загубили фокуса си, защото когато Александър излезе на сцената, не знам какво се сложи в косата си. Но просто от тук се чудех дали не е той, дали не е Миро, наживо. И малко се почувствах, нали, подведен. Наистина повярвах, че сте Миро. And amplified the experience. И когато целият екип се появи на сцената направо, вау! I had so much fun. Thank толкова you. Много се забавлявах. Благодаря ви. Много благодаря. Голямо танцуване, голяма хореография. Наистина, макар Александър така да прилича визуално най-много, и тримата бяхте наравно отдадени за този образ. Така че аплодисменти. Страхотни бяхте. Браво, Света, браво! Софи! Аз обожавам Миро като певец и наистина Александър много прилича. И въобще и тримата направихте страхотно шоу и това хореографията, където наистина ме впечатлихте много. Но като отбор се представихте супер и тримата. Едно към едно. Седно слушахме Миро, наистина объркващо е. Бяхте объркващи. Това не знам как се играе, блясък в очите. Вие имахте блясък в очите. Прекрасни бяхте, вие сте отбор. Наистина това е отбор. Благодарим ви. Тримата обаче постигнахте нещо, което Миро не си помислил да постигне. Повярвайте. Миро никога не е танцувал сам със себе си по три. Да ви го направи. Благодарим ви! А ние да благодарим на отбор Миро, на Александър Йордан и Мартин. Браво, момчета! Успех ви желаем! Браво, момчета! Аплодисменти за тях! Заповядайте! Предсказвай, а ви си ти забравили.